tarde. Специално, нека да е жив и здрав, за най-малкия принц специално, нека да е жив и здрав. Айде, Харби! А най-много за разземничката, нека да е жива и здрава. И за всички гости. Ясе, урко машинката! Братовчени специално, които са го уважили. Момчета, на здраве, бъдете живи и здрави. Айде на здраве! А най-много за рождемничката, нека да е жива и здрава. Се, Аша Бехарби, е патронески, е шампионовски, специално. И Аша! Yes, sir!